Зона интим несъмнено е най-голямото предизвикателство за всяка една дама заради усещането. Зоната е силно кръвоснабдена и нервирана, особено в зоната около лабиите, а там често има и пигментация. Това означава, че в повечето случаи ние променяме енергията и не можем да работим на толкова висока енергия. Останалата част на зона интим се повлиява много добре, защото там са плътни космите. Когато започнем с първата процедура в зона интим, сме внимателни, работим бавно, с съобразени параметри заради чувствителността. С всяка следваща процедура косъмчетата стават все по-малко и все по-тънки, което ни позволява да променяме енергията, така че във външната част на бикините, в пубисната зона, там имаме много добро повлияване, остават отново единични косъмчета. В зоната на лабиите има повече космени фоликули на квадратен сантиметър. Това означава, че там обикновено имаме повече фази на растеж и съответно се налага да бъдат направени в тази зона повече процедури. Това е и зоната, в която най-бързо започва да се променя пигмента и цвета на окосмяването. Белите косъмчета не могат да бъдат премахнати с лазерна епилация, заради това, че в тях няма пигмент меланин, който да привлече светлината от лазера и да бъде успешна процедурата и да унищожим косъма. Въпреки че не можем да премахнем тези бели косъмчета, те стават по-финни с хода на лазерната епилация.